както Кубрат Пулев, така и Махмуд Чар, цялата гала вечер. Сега водещият залата ще ни представи следващите боксьори. Let's welcome the fighters into the ring. Joining us first in the blue corner, Ayub Zakari. Айуб Закари, както виждате, е в позицията по-скоро, струва ми се, на аутсайдер в този двубой, защото статистиката му не е особено впечатляваща. 5 победи, 6 поражения, един матч е завършил наравно. Иначе виждате колко енергичен е в своето излизане на ринга. Опитва се да направи шоу. Той беше 69,6 кг на кантара. Знаете, че сме в полусредна категория и ни предстои да гледаме дори 10 рунда, ако се следва максималната програма. Обича и публиката явно. And now, dear fight fans, about to make his entrance into the red corner, Vasily Chebotary. И ако Айуб Закари беше 573 в рейтингите на BoxRec, то човекът, който влиза в момента, Василий Чеботари, е номер 58 в тази престижна класация. За него може би трябва да кажем първо, че е от боксьорите на Александър Красюк, а именно човекът зад Александър Усик, който между другото също е голям приятел на България. Говоря за Александър Красюк, естествено. Василий Чеботари с перфектна статистика, 16 победи, 8 от които дошли с нокаут. Той на кантара беше 69,7 кг. А иначе сега представят и съдиите. Антонио Григоров и Борислава Горанова. Изцяло от България се стават. Веселин Петров пък е този на ринга. Weighing in at 69.6 kilograms, tonight making his 13th appearance as a professional. From Tarrasa, Spain, please welcome Ayub Zakari. Айуб Закари ще трябва да спира машината на Красюк. Weighing in at 69.7 kilograms, holding a perfect record of 16 wins, no defeats, including 8 KO victories. Hailing from Tiraspol, Moldova, please welcome Vasily Chebotary. Чеботари беше включен сравнително по-късно от другите боксьори в бойната карта. На 24 ноември беше обявено, че неговият съперник ще е Рикардо Себастиан Кабана, но сега разбираме естествено, че става въпрос за Айуб Закари. Имало е промяна в това отношение. Иначе Чеботари обещаващ 22 годишен молдовец, както и чухте от Тираспол, с перфектна статистика. Има 3 мача през 2023 година. Последният му двубой от 28 септември, където победи след отказване на съперника си още в първи рунд. И Чеботари има 12 битки в Украйна и 4 в Полша за първи път в различна среда от изброените. Естествено, виждате, че той е с обратен гард и е фаворит. Камен, ще видим ли оправдаване на статута на това да си боксер? От статистика, но начинът да правим каквито и да е било изводи, още повече, че поне неговия съперник Закари, макар и да му е съобщено твърде късно да дойде в България, но виждаме го, че ни най-малко това не го притеснява. Мотивиране, поне това подсказва неговото поведение в първия рунд и чудесна атака сега направи, да, и десния му упъркът да стигна там, където трябва. Много добре се изтегли Чеботари, но би могъл и да контрира.
Иначе Аюб Закари не се притеснява да поема битката дори с кратко предизвестие, защото през 2024 година вече се е бил 4 пъти, макар да е загубил и 4-те срещи. Но винаги е издържал всичките рундове. Между другото, това не може да му се отрече. Има доста рунда на сметката си. Може да очакваме, че и днес ще опита да го направи. Да, на вид боксер изглежда и титар. Истина тези 4 готовни мотивация да върви напред колкото се може по-бързо, да стигне и там, където повече се печели. Да, иначе Чеботари, за когото казахме, че от естествено екипа на Александър Красюк, точно обратното в последните мачове виждаме, че той доста бързо приключва срещите си. Дали сега няма да се натъкне на по-сериозен противник и да трябва да трупа всъщност рундове в актива. И на мене ми направи впечатление му победите. Сега струва, че действа доста предпазливо, още повече, че просто не може да намери дистанцията. Той е обратен гард и се върти на не тази страна, на която трябва, а т.е. отива към силния удар на спортника, към десния прав, което за мен е погрешно. И съперникът му е доста опитен. Виждам му как пристъпва, така че да може да го загради, да не може да избяга на другата страна. Нека да видим. Той има сигурно качества, които за нас са все още скрити. Да, и тези това 8 нокаута, с които той побеждава съперника си. Ето, че се страхотна акция, обратното. Страхотна акция, която идва точно в края на рунда и трябва да подскаже, че Чеботари трябва да внимава. Има за какво да внимава. Да, мисля, че Закари спечели първия рунд. Да, въпреки той беше по-активния, по-агресивния, макар че нямаше силна размяна на удари, но въпреки това той подаваше темпата, у него беше инициативата. И съперника му обикаляше около въжетата, което също не е. Затова именно за агресия тя се оценява всъщност, макар да няма бройка на удари особена. Така че доста още работа трябва да свърши Чеботари. Ще видим дали ще направи това, което ти забеляза, движението и в коя посока, дали ще направи корекции в това отношение. Иначе виждаме Евгений Василев и естествено в ъгъла на този боксьор. Така ще остане и до края на бойната гала вечер. Втори рунд започва вече и Чеботари ще трябва да убеждава малко повече, че е класата на ринга. Трябва да ни убеди нас, че е нокаутьорът, по-добрият боксер, а то тъкмо обратното става. Естествено, тук става също въпрос за смяна на съперника, сравнително скоро преди битката. Тук беше доста добре този засрещащ прав с дясната ръка. Сега ще има клинч. Дали двамата се справят обаче с него? Опитен е Закари. Виждаме го, че атакува точно тогава, когато трябва. Когато неговия съперник леко се е отпуснал, дърпа се назад, именно тогава почва да натиска. А той, това, което германците му викат нахзец. Това съм го запомнил. Ето отново, браво за този десен апъркът. Въобще не е чел сценария, както се казва Закари, защото ето сега има претенции основателни, че имаше нечисто изпълнение. За сега той е на път да спечели втория рунд. Естествено има още 2 минути. Неуспешни са тези опити за апъркът. Въобще... добре прикрит. Вижда го, дигнал ръцете си горе, блокира ударите с ръкавиците. И съответно, когато има възможност... се получи хубав матч. Да, защо да не гледаме и 10 рунда, както е по вкуса на Аюб Закари, както уточнихме. Все пак за обратен гард има съвсем различни постулати в бокса, но като че ли не ги виждаме на ринга изпълнени от Чеботари. Против това, което прави Закари в момента, даже ми напомня малко на
кубински стил на боксиране. Да, те обичат така да излезат от дистанция, да разкъсат дистанцията, да влезат после вътре в нея. Няма да се очуда, ако и от Куба пък живееш в Испания. Има много такива боксьори. Има и в България даже. О, да, в България даже са доста, може да кажем. Не, говоря за боксьори. Да. Кубинци. Един от тях даже носи медали за България от Олимпиада. Абсолютно. А може и в бъдеще и други. Доста притисна. Мене ми се иска повече. Винаги са един в тежка категория. Добре. Български национал с бивш световен шампион, мисля за юноши е бил в тежка категория. Край на втори рунд, между другото, накрая имаше нещо като активизация от страна на Чеботари, когато беше особено притиснат там в един от ъглите на ринга и след това реши сякаш да покаже някаква инициатива, но мислиш ли, че е направил достатъчно до сега да убеди някой от съдиите да му даде един от двата рунда до момента? Естествено, битката може да бъде дълга, защото 10 рунда са заложени. А между другото, Чеботари досега не само, че и досега всъщност е завършвал един двубой от 10 рунда и то високо профилен, може да кажем, през 2021 година. Така че тогава побеждава Сагадат Рахманкул. Единодушно съдийско решение, така че има го този опит заложен в ръкавиците си. Просто, може би тази вечер за сега не е разгърнал потенциала. Начало на трети рунд. Време е вече да тръгне в атака малко по-сигурно. Той, считано от статистиката, би трябвало да е фаворитът в този матч. Поне за сега не изглежда така. Посяга наистина, посяга с левия си прав, който би трябвало да е по-силният удар, как се вцепени в един момент, замръзна, а точно в този момент можеше да намери съперника му, защото Закари беше тът му близо до него, удобен за десен прав. Ето, че обратното обаче става. Да. Добра защита се пак на Чеботари, да кажем, но беше наистина принуден да го направи. Сега се питам съперниците на Чеботари преди това, които са загубили него. Да, може и така да се каже. Може да търсим и там, може би, отговорите за неговата статистика, но... Молдова. Да. Тук като че ли беше отчетлив този удар в актива на Закари. Доста по-активен е той, сякаш и в... Добра работа отново на Тара, още един път. И тук липсва силния удар, който може да раниши нещата в полза на единия или на другия. Тук са 70 килограмови двамата. Естествено, когато двамата са толкова близо един до друг, не може да пласираш силен удар, просто защото е необходимо това ускорение, за което става дума, за да може да засилиш своя удар. Може би, ако имат това чувство да се изтеглят леко назад и след това веднага да атакуват, да увлечат съперника след себе си, това може да се получи. Дори и при по-слаб удар. Струва ми се, че Чеботари започна да трупа малко попадения в актива си, които може и да се индикират, че този рунд е най-добрият му до сега. То не, че и трудно да е сравнение с първите два. В бокса не са важни видимите поражения по лицето, така че не трябва да им обръщаме внимание толкова. Обърна гарда сега. Да, не го прави за първи път, между другото. Струва ми се, че това даже не беше умишлено, ами просто от липса на координация увисна. И сега така. Но да, ти си прав. Мисля, че този рунд беше за Чеботаров. Ами,
Необходими са му още такива, даже още повече е необходимо от негова гледна точка, защото може би повече работа. О, да, иска се много повече. Прави удар трябва да влиза повече. Общо взето. Иначе като движение на ринга може да го похвалим. Да, но липсва му тая координация между ръце и крака. Той може много лесно да увисне и го прави. Като натиска с левия си прав, трябва да има крачка, за да може да запазиш равновесие. А той увисва, ръцете му падат. Ако някой по-силен боксер, т.е. боксер с по-силен удар има срещу себе си, струва ми се, че нещата отдавна трябваше да бъдат решени. Има дръскотина, между другото маркираме началото на четвъртия рунд. Естествено има дръскотина на шията си Закари. Там се почистваха кръвта от нея преди малко. Ето сега добре се справя сякаш Чеботари. Поне с водещата ръка. Изтегли се назад сега. Добре, да. Това е нещо друго, обаче след това забелязали как увисва. Ако беше някой тактически зрял боксер, можеше да използва тази ситуация. Той предпочита да се прави на шоумен. Добре. Сега пак с лявата ръка води. Бъргав е иначе Аюб Закари и в случая опитва от няколко страни да покаже на съперника какво го очаква. Ето и тук сега пробва нещо по-различно, като поне е комбинация, но поне като опит. Да, опитва с десен апъркът да стига съперника си, като отговор на импулса, който дава Чеботари. Да. Ето тук пак шоуменство иначе от Чеботари, защото получи една бомба, може да кажем. Той вече умишлено сякаш сваля гарда си. Но не може да кажем пък, че много печели от това. Може би е много по-уверен в класата си. Чака сега в момента с лев прав да направи нещо. Дали ще бъде апъркът или лев апъркът. Общо взето той има предимство, все пак да кажем, леко предимство в ръстово и в естествено и обсега. Да, би могъл да използва именно това предимство малко по-добре, а той предпочита да се бие в средна дистанция, където то се обезсмисля. Шансовете му намаляват. Ето сега мисля, че липсват многобройните комбинации, повече от къслични удари сякаш. Любопитен съм защо в този матч той е определен да бъде в 10 рунда. Това означава, че двамата би трябвало да са в другата лига вече, по-висока лига. Предполагам, че това е идея просто на промоторите. Да. Естествено има логика. Иначе, ако се съди по така неписания правилник, те са боксери, които трябва да играят 6 рундови мачове. Да. Все пак този двубой беше добавен и в последствие, даже преди няколко седмици буквално, така че вероятно го има този замисъл да бъде все пак изигран 10 рунда. Може би това е стратегията и на самия Чеботари. Той, знаеки, че може да играе точно 10 рунда, може за това да е почнал малко по-неубедително в първите два, готвейки се за дългия двубой. Но ще видим как, може би ще ни покаже следващия рунд всъщност, защото до сега видяхме два в полза на Закари и може би два, където човекът на Красюк, така да се каже, се справи все пак по-добре в сравнение с самото начало. Начало на пети рунд.
Като че ли започва да напипва дистанцията Чеботари, защото до сега вече има само 4 попадения. Вече е разтърсил съперника си. Но... Съперникът му няма вече тази бърза реакция, за да може да се изтегли и да изпревари. И това е добре дошло за Чеботари, който сега може да използва по-дългите си ръце. Да, може би навлизаме и в момента, в който вече умората ще играе своята роля. Поне в това отношение би трябвало кондиционната подготовка да е на страната със сигурност на Чеботари. Браво, почна и да изпреварва вече с лявата си ръка. О, тук имаше все пак попадение в актива на Закари. Този път нещо по-типично, което е за обратния гард, да се изтегли леко назад и след това лев апъркът в тялото. Отново го направи. Това е най-ефикасното оръдие на обратния гард, е именно левия апъркът, който обикновено попада в черния дроп и оттам се получава мигновена парализа. Да, изключително. Ето, отново левия апъркът. Той усети това нещо. И този път попадна и има и последствия особено. Тук не. Това са вече два поредни поне нечисти удара. Може би в адреналин и емоцията го подведоха тук. Напипа дистанцията и видяхме защо е спечелил толкова много мачове с нокаут. Например, отново левия апъркът в действие. Чудесна комбинация, браво. Най-сетне видяхме наистина защо Чеботари е Чеботари. Имаше един друг боксер Чеботаров, румънец. Много силен боксер в тази категория, европейски, даже мисля, че един път стана и световен шампион в леките категории. Имало е тежък удар. По принцип тук съм склонен да го оправдая, но да оправдая Чеботари за този нечист удар, защото не стана ясно. Все пак виждаме, че съдията отнема точка за нечистия удар. За мен реферът пита, че това беше според мен един момент, в който трябваше да се бори нокдаун. Ударът беше пласиран много долу в черния дроп. Именно затова и се преви леко испанеца. Както и да е. Край на този рунд, в който вече испанецът ще може да почине по-стабилно след поражението, което той следователно няколко тежки апърката и той имаше и такова акумулативно действие. Събраха се нещата. Последният удар, който беше също долу в черния дроп, има своя ефект. Но за това пък Чеботаро получи официално предупреждение. Дали ще се окаже... между другото, това може да има някакво значение по-нататък, защото с това наказание към момента бачът е равен горе-долу, така че трябва Чеботари да натрупа още предимство в следващите рундове. Предполагам, че той го знае по-добре от мен. Ето сега в момента те двамата споделят двамата страничния съдия и този на ринга, доколко е оценил правилно ситуацията рефера, но ние не сме тези, които... ние само коментираме, естествено. Начало на 6-ти рунд. Това ще го почне пак с апърката, сигурно, на файтърска полза и за два. Какъв Чеботаро от това? Да, точно така трябва да прави. Трябва да избяга от тази дистанция. Какво? Иначе битката е равностойна. Двамата се разменят и удари. Тогава, когато той може да пуска единични удари от дистанция, тогава всичко неговото предимство. И тогава е по-безопасно за него. И сега виждаме, че все пак има предимство при тези размени. Може би доста сили хвърли Чеботари в предишния рунд, защото сега не е вече така резък със своите удари.
но нека да видим. Да, той иначе дори след обявяването на наказанието тръгна настървено. То оставаха и малко секунди до края на рундата. То само наказание има своето въздействие. Тогава малко ти си смущи. У него бяха повечето удари. Сега добре. 4 поредни леви прави. Даже не беше изпълнал ръката до край, нямаше нужда. Браво. Ето сега много добре контрира. Да. Ето това са вече нещата, за които ти го посъветва преди секунди. Ето ги апъркътите. Няма се да ме чул, бе. Апъркътите също влизат в ръка. Няма. Захари, докато в началото първи и втория рунд вече отпадна. Това, че повече удари е изял вече, така да се каже. Чуват се между другото викове и зрителите. Мисля, че са в полза на Чеботари. Окуражителни. Добре сега, добре работи Чеботари, макар че той е в той беше въгъла, губеща позиция, нали, притиснат във въжетата. Въпреки това успя да вземе максимума от нея. Отново с една чудесна комбинация, бързи 3-4 удари. Без да има някаква нокаутираща сила в тях. Отново изтегляйки се назад. Ляв прав в главата. Отново ляв прав в главата. И десният влезе в употреба. Ето и сега въобще не може да избяга въобще. Захари. Най-пръв помощник ще му е последния гонг. Просто виждаме и този продължителен клинч. И рундът свърши, а отново Чеботари пласира даже едно попадение. Въобще мисля, че нарочно се е държал по този начин. Може би има спестял се в началото, за да може да се мобилизира за края. И също една много добра тактика, защото всъщност страничните съдии, те са трима в професионалния бокс, запомнят това, което в края на последната минута. Преди това им се губи. Така беше при мен, като бях съдия. Което не е правилно всъщност, защото ти трябва да броиш ударите все пак от началото до края и да запомняш ситуациите в 3-те минути, а не последната минута и минута и половина. Да, много са теориите, естествено, и не е съвършена системата, със сигурност. Това не е проблем сега на хората в Арена София, естествено. 7-ми рунд трябва да отбележим. Тази среща също е с потенциала да бъде изпълнена, да бъде завършена в официалната дистанция. Освен ако Чеботарин увеличи съвсем оборотите. Иначе виждаме K2 Promotions пише на шортите му. С тези крачки просто като че ли даже леко се подиграва на съперника си, индикирайки превъзходство в кондиционно отношение. Може да си позволи, когато е далеч в дистанцията, той може и да си позволи. Добре. На работа си, че имаше един такъв боксер, от който се умени Тарстанко. Полутежка, именно той, за него бяха типично такива крачки, сякаш разходка. Иначе виждаме, че повечето опити за удари всъщност са от испанеца, но няма въобще дистанцията извън него. И много бързо се дърпа. Да, пъргав. Много пъргав е и то забележваме вече във втората половина от матча. Да. Въпреки това е свеж, може да се придвижва, гъвкав е в тялото. Затова е в голям риск, когато е притиснато въжетата и въгъла, защото може много бързо да се пъкне. Го направи вече пред нас няколко пъти, да. Сега именно. Той е боксера, който трябва да определя какво става, защото той е притиснал съперника си в ъгъла. Чудесна работа отново с апърката, е насочен този път към главата на Захари.
тялото, както виждахме в предишните. Дебне го и опитва да сваля нивата надолу, навежда се. Отново виждаме и тези клинчове, които са просто молба към рефера да дойде да се намеси. Да. Браво. О, това е страхотна комбинация. Браво, отново измъквайки се назад и ляв пяв в главата. Сега отново двамата трябва да бъдат разтървени, образно казано. 25 секунди остава до края на рунда. Чеботари се впуска напред. Много хубаво, между другото, миксира Мишел попадения и в трупа, и в лицето. Перфектно мнение. Не случайно и поражението по лицето. И пътъй. Края на този рунд, мисля, убедително в актива на боксера на Александър Красюк. Вече се чувства така т.е. превъзходството на Чеботара, докато в началото даже се чудех как е направил такива победи. Но обаче бързо разбрахме. Отговори на този той съвсем категорично. Така че може да очакваме скоро 17-та победа да стане факт, но все пак трябва да внимаваме. Между другото, последният матч в актива на Чеботари, който завърши в пълните му предварително начертани рундове, беше през 2022 година. Забележете. Втори рунд, първи рунд и сега стои да видим. Има проблем обаче с Чеботари. Честно казвам, не можах да разбера и не можах да чуя какво си коментираха двамата. Със сигурност Закари, извинете, не беше доволен от рефера. Ето тук почва като че канонада. Почва обработката на Закари от страна на... Браво! Отново. Ето, че наистина вече умее ги всичките боксови умения. Чеботари. Както тук са вече в началото, сега вече той е умел и дори при размяната на удари изпреварва своя съперник, дори когато двамата са в бърза дистанция. Чудесен удар сега на Чеботара още един път с лев апъркът. Отново изтегляйки се назад. И в трупа също попаденията са на лице. Общо взето трябва да започваме да поздравяваме Закари, всъщност, че се държи, защото доста бой изяде за тези 8 рунда. И кондиционно, наистина, като че ли молдовец тимто. Десен прав в главата. Отново добра работа с краката на Чеботари в удобната за него дистанция. Свършиха се излезе силите на съперника му, Закари. Той даже, ако не е глухата защита, той нищо друго по отношение на защитата не го виждам да прави. И всъщност последната минута сигурно ще мине както другите. Страхотни попадения, тази богата комбинация отново в актива на молдовеца и отново трябва да гледаме разтърваване. 30 секунди до края. Как го засече с това дясно круше, тръгвайки напред Закари, го спря с отново.
И сега обърна отново гарда и аперката. Удобна позиция, за да го изпълни. Ето сега отново. Аз мисля, че вече Чеботаров търси по-бързо решение на матча. Ами, има 2 рунда на разположение, толкова са правилник. Има разлика дали този матч ще завърши по точки или с нокаут. Това прави впечатление на менажерите. Там правят своите заключения, доколко боксерът. Тук май всъщност, да, това е краят на всичко, защото от ъгъла на Закари може би взеха правилното решение да не се стига до това, което ти спомена. Победа с технически нокаут след отказване на съперника и това е 17-ти. Може да го направи по-атрактивно, ако беше успял да нанесе силен удар. Да, разбира се. Който той всъщност има. Ние не го видяхме това в началото на матча, но ето, че наистина Чеботаров е като че изпълни плана си за тази среща, защото имаха нещо предвид определено в щаба му и с насрочването на тези трудно за смелостта на един треньор в ъгъл да се храни своя боксьор в случая за треньор. Нужда да гледам още 2 рунда. Можеше да си ги спести. Нямаше да издържи. Добре, беше в такъв режим решение на оценяване. Видя рефера, че няма смисъл. Което означава, че ни остават 2 български двубоя да гледаме, преди да мислим и за включване вече по основния канал BTV. Здравко Попов скоро, но все пак първо трябва да маркираме това, което се случи на ринга, и 17-та победа на Василе Чеботари с технически нокаут след отказване на победа и 9-ти нокаут за Василе Чеботари. Gentlemen, after 8 rounds of boxing, we go to the scorecards. Here are the score totals. Judge 1 had 80-73. Judge 2 and Judge 3 both had it 79-73 in favor of your winner by unanimous decision. Let's hear it for Vasily Chebotary. Василий Чеботари, заслужен победител, страхотно проведе стратегията си в този двубой и напълно заслужено, и аплодисментите на публиката бяха за него. Боецът на Александър Красилко правда статута си на фаворит на WinBet Fight Night. Сега е време за отново кратка реклама.